И днес, както виждате, опа. Добре, тън-тъна. Малко ми лаги, защото да. Както виждате, днес Не му ще... тая, бе. Не му тая, ли? Не бе, на лига. Много съм тъп. Днеска ще снимаме на Hide and Seek, аз по-точно. И в момента, както виждате отстрани, аз съм цветенце. О, Да. ще да си. А? Нищо. И да, това е в... Как се каже това сервер, бе? Георги духа 50.com. Ей! Ще взема да набия след... Ще взема... Ако влезеш Ще тук... вземеш матиката, ще вземеш матиката, шумаха. Ти ще вземеш... През интернет. О, чай, че малко ми лаги. Георги. Коне. Горго. Коне. Йоло. Коне. Много Мороз. ми лаги, бе. Това е идеята. Какви стана? О, чай, че от теб ми лаги, бе. Хора, Ти хора, бъгаш това е цялата тук. игра. Показваме ченел на Георги. Казва са в YouTube, като се бе. Аз духа 50.com. Ей! Там участва Георги. Да, Влез това и го вижте. Той може да ви духне за нещо. ще взема да ти... Ще ме прибиеш през скайп. Да. Ще станеш, И без това си моята даска. Много лесно ще ми бъде. малко му няма хубаво. Утре съм болен, Георги, да знаеш. Утре си болен, да. Само си Не, оправя слушалките. какво става? Добре става, ти ще си болен. Ти си болен от лудост. Чакай, не говори. Така. Георги духа. Тарарара. Хора, отидете в Георги духа хуйове.com или не, и .net и вижте в YouTube Георги ще ви духа хуя.com или Георги Коран за по-кратко. Да. Хора, да знаете, Георги е педарас. А мишката ми да работи. Що мишката не работи? Толкова много. И толкова много. Като я спя. Бей. Вот така си. Най-накрая мишката не работи. Първо отидете на Георги Пенис.